Нито на годините ми, нито на предлагане. Така ли го искаш ли така? Вити ме, мати си, че пречи. Вити ви са гадна. Искам да не снимам полицайите, ти отзад ме интересуват случая. Те вас ви обявиха за расист. Днеска по ТВ Европа, днеска бе, тия същите дет ги спазите. Че полицията е расист. Провеждала акция там по женския пазар да проверя документите на чернокожите. Въпреки, че арабите са от бялата раса, Как хубаво хванахте белките. Баш. Те не знаят. В момента съм там. Чакам парите. 30 години съм там. Либия отворена, Африка е тръгнала към България. няма ли? Значи има трианци да държават. Всички африканци през нея минават там, защото има ядене. Той му казва, да ги фугла накрая. Не, той казва, ще му убийствам, но ще ги залея. Браки, маска, хубаво си се ознака. Ами докато ни има не е случай. Не дай, моля ти се, стига, сега не искам да бъда. Още не имам имунитет, другата седмица ще имам, не дай. Другите от заградителните мероприятия. Гледам ли какво сте стигнали Европа, казвам добре. Да бе, аз точно там Вземете си ги вкъщи, ми ще говорят от тази дума. Добре дошли. Всеки да се влачи по една фамилия.